Днес ще ви покажа серия от упражнения, създадена от доктор Андрю Лок. Това е ефективна активационна програма за хора с болки, дисфункции в раменете или просто за всеки, който иска здрави и стабилни рамене. Голямата тройка за раменете не е тренировка за сила, това е активационна серия от упражнения, която подготвя раменете за натоварване. Доктор Лок препоръчва тези упражнения да се изпълняват винаги преди тренировка, 2 пъти на ден, когато имаме някакъв проблем за рехабилитация и реално за всеки, за цял живот като профилактика. Основни принципи преди да започнем, това са упражнения, които изпълняваме с леки тежести, винаги до 1-2 кг според силата или дори без тежест, като важно е движението да е контролирано, бавно и плавно. И държим челото надолу, опряно в масата, като така изключваме горния трапец и не искаме той да доминира движението. Упражнение номер 1. Вътрешна ротация плюс екстензия. Позицията е лежим по корем, ръцете са до тялото, дланите сочат нагоре, челото е опряно долу в масата или пода. Изпълняваме упражнението, като повдигаме дъмбелите леко от земята и ги пускаме плавно обратно. Какво работи? Работи ротаторния маншон, ромбоидите, среден и долен трапец. И започваме от тази позиция, защото това е най-силната позиция на рамото. Така можем да кажем, че се промъкваме към мускулите, вместо да ги шокираме изведнъж. Повторения, това правим за 3 серии по 10-15 повторения, дори до 25, според различните възможности. Разбира се, това са първоначалните цели, които се поставяте. Упражнение номер 2 с външна ротация и екстензия отново. Промяната в позицията, единствено обръщаме дланите надолу. Всичко останало е същото. Изпълнение, повдигаме и спускаме бавно и плавно. Какво се променя тук? Упражнението веднага става по-трудно, включват се силно трицепсите, ротаторния маншон работи като екип. Ключов съвет, челото остава надолу, така изключваме горния трапец, не го забравяйте. И отново 3 серии по 15-25 повторения. Упражнение номер 3, вече сърцете в страни, дланите остават в същата позиция. Изпълняваме, отново повдигаме и спускаме внимателно, бавно и плавно. Какво работи най-силно тук? Тук вече работи параскапуларната мускулатура, ромбоидите и вече имаме значителен контрол над лопатките и раменния пояс като цяло. Важна забележка, много хора с тежки проблеми в раменете не започват с това упражнение. В началото винаги правим само номер 1 и номер 2 упражненията. Реда на изпълнение винаги е от 1 вътрешна ротация, 2 външна ротация и ако включим вече ръцете в страни, номер 3 като упражнение. Причината е, че така започваме от силната позиция, след това предизвикваме стабилизацията в ставата и накрая добавяме сложност и комплексност на движението. Като обем и честота, това реално е дозировката на вашата програма. Правим 2 серии преди тренировка винаги или пък 2 серии по 2 пъти на ден при рехабилитация. За леки тежести, качеството е по-важно, следим за контрола на движението. Като заключение, пробвайте тези упражнения, споделете как се чувствате и се абонирайте безплатно за канала за още подобни клипове с упражнения.